На Лютви Местан, че охраната му е свалена заради отстраняването му като председател на Движението за права и свободи. Генерал-лейтенант Ангел Антонов е категоричен, че снемането на охрана, както и назначаването, и се извършва по ред, определен ясно в Закона за Националната служба за охрана. Интервю на Стоил Рошкев. Началникът на НСО генерал-лейтенант Ангел Антонов заяви пред По света и у нас, че решението кой да бъде охраняван се взима от комисия в състав, главния секретар на МВР и ръководителите на ДАНС и НСО. Нищо не се прави хей така на лека ръка, а доста компетентни органи, каквито са и председателя на ДАНС и всички ръководители на служби, които участват в тази комисия, вземат отношение съобразно информацията, която е придобита в държавните институции и съответните органи. Началникът на НСО уточни, че поне 6 месеца не могат да бъдат разгласявани решенията на комисията, нито пък да бъдат разкривани начините на охрана. Не мога да коментирам нищо, което по закон се явява класифицирана информация, и не искам да ставам клиент на прокуратурата. Господин Местан каза, че се чувства застрашен. Има ли някаква заплаха за сигурността му? Не мога да коментирам лични, субективни усещания. Всеки един гражданин има различен начин на възприемане и реагиране на определена ситуация. Затова няма да коментирам това, което е казал господин Местан. По повод думите на Местан, че заради притеснения за сигурността си търсил президента, на чието подчинение се намира НСО, началникът на службата е категоричен, че държавният глава има отношение към НСО като главнокомандващ, но няма отношение и влияние върху решенията на комисията. Що се отнася до оперативното управление на службата, тя е изцяло под ръководството на началника на Националната служба за охрана. Президента не участва пряко и не се вмесва в решенията на комисията. Ангел Антонов каза още, че НСО не е нито разузнавателна, нито информационна служба, а използва факти от другите служби за национална сигурност, каквито са МВР и ДАНС, и въз основа на тях прави оценка на риска и конкретната застрашеност според закона за НСО. Думите на Лютви Местан коментира и се председателят на ДПС Мустафа Карадайъ. Той каза, че независимо дали един политик сам се чувства застрашен, назначаването на охрана зависи единствено от органа, който е определен за компетентен в наскоро приятия закон за НСО. Тримата са председатели